Трети опит. Здравейте! Трябва ни така от трък. Клапа. Клапа ли се да. Казва? Това при филмите, ето, кадър. Да, да. Опит, ели кой са. Имаше едни патита, не знам дали ги, дали ги видяхте на предния кадър, дали се виждаха да. Добре, защото днеска е чудно пролетно време. У нас е топло събота. А ние бяхме тръгнали на една много хубава разходка до едно интересно тракийско светилище, което искахме да ви покажем. Но, за съжаление, колата ни предаде отново. Противно така на това, което ми обясняваха майсторите, че и няма, няма и нищо. И няма нищо. Нямат причина да. Нямат причина седмица и половина с колата. О, извинявайте, искам само да спусна. Нямат причина седмица и половина колата си при тях с оговорката, че ще отварят двигатели. Изведнъж ката бях, какво ще правя на тази кола? Ние казваме, ще отваряте двигатели. Ма защо ще отварям двигатели? Но той няма нищо, нали? Да, та, е такива са ни... Така, да. Да. Спряхме на един магазин и едва тръгнахме после. Да. Очевидно проблема се задълбочава. Сигурно и... си има някакъв замисъл от това нещо. Примерно аз днеска трябваше да пътувам по-надалече, но в последния момент се отказах. Добре, че не тръгнаме. Нали? Аз ти казах, да си, имам някакво вътрешно чувство, за такова и казвам, бе, не. Ти тръгна и се върна. Всъщност. Да. Всъщност дорих до Хасково, а на пазарих за седмицата и се прибраха. Трябваше по едно 100 км само да мина още отгоре. Да, те сега отиваме да оставим колата в града, за да вземем колата на баща ми, която да ползваме известно време, докато закараме тази на сервис. И да ви се оплачем, в Хасково ни е много трудно да намерим майстор, на който наистина да се доверим. Ако може да ни препоръчате такъв в Пловдив, ще сме благодарни, защото да. Тук самите майстори казват за своите колеги, абе той не знам при кой да те пратя, не знам. Аз се седих този... Трябва ни професионалист. Айде, по-после ще кажа. Да, седих се за един, май няма да е. Та, както сме си говорили за лекарите, когато сте в малък град, нали, и включително на село, то на село рядко има лекари, но когато сте в малък град и ви потребят специалисти, ходите в по-големен град, вече и с колите така стана. Но няма как, като искаме качество, качеството явно бяга при по-високо платените места. Да, а те не са обикновено в малките градове. Макар че ти като имаш, нали, като имаш проблем, да, това са едни такива неща, дето няма да ги измислим сега. Да, така е. Да, тъ, малък. Кратък влог пред Колено, в който да ви кажем нещо хубаво. Ще се видим другата седмица. Да, ще да, се видим другата седмица. Едно от най-ценните ни видеа за тази година, бих казала. И ще ви запознаем с един много специален човек. Да, да, просто смисъл на това, което ние правим с тези видеа, не влоговете, а пътуванията, той го олицетворява в нещо живо и нещо, което остане за бъдещето. И много се радвам, че имаме възможността точно да го споделим с вас и дано повече хора го видят това нещо и дано повече хора така намерят своето вдъхновение в него и решат да подадат ръка да, за това нещо. И също да, и да вдъхновим други такива хора, които се колебаят да преследваш мечтите си, че наистина се намира начин. Да, такива силни думи като за предистория на това, което следва, обаче наистина се заслужава много. И благодарим на героя на тази приказка, която ще ви разкажем за възможността да я разкажем през нашите очи, така бего и последствие пак ще разказвам и други приказки с него, вярвам. А сега отиваме в парка, за да може докато аз сменя колите, децата да поиграят малко и после да лягат да поспат. Та, за всички е хубаво. Да, поне парка, иначе тяга да хора за гъби. Ами, ми се хореше повече за гъби, ама няма нищо. Сега да, каквото. Винаги трябва да гледаме от добрата страна на случилото се. Ето можеше да закъсам някъде на някаква магистрала. Примерно днеска поне сме близо. Което между другото, ето пак, защото знам, че хора, които искат да живеят на село, ни гледат с тази идея. Много е удобно, когато селото е до големия град. Много е удобно. На нас преди това ни беше все далече. И удобно е, когато и до родителите ви, между другото. Защото именно, ето, като ти потреба нещо, трябва да има на кой да разчиташ наблизичко.
Да. Ето хората, които сте по чужбина, далече са близките и когато примерно детето е болно, на кого го оставят. Така че много удобно това нещо. Може и селата, които са около... Няма нещо. Може и селата, които са ви близо около родните места. Да не са ви, нали, мечтата за това къде ще живеете? И нашата ни беше такава. Искахме в Родопите, обаче сега виждаме колко удобно. Там. Да, толкова философстване от мен. Ще се видим след малко. Да? Йо, защо по земята, мамо? Йо, какво правиш там? Йо, какво правиш? А, иска да слези, майче. Хайде, Йо. To start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. Йо, какво беше това, Йо? Така. Стичам на след. Здравейте! Йо, си мусна в кука тази лечичка. Имам батерии. Ти имаш батерии? Да. Ние сме вече в къщи и се готвим да правим коледни сладки, обаче Йо самичък, без да иска, се направи капан за маймуни. Бутна един помбер в шеше за мляко. Обаче не иска да пусне помбера. И тъй като не пуска помбера, не може да си изкара ръката. Седост. Йо, пусни го. Пусни го, тате. Може да го гадаличкаме, нещо да се разсейва. Да. Дика ръката. Почнаме много да говорим между другото. Пусни го и ще изкараме ръката. Да го напълним ли с олио вътре? Ето. Стана ли? Ох, вече няма да бутам. Ето. Дили, с теб ще правим ли бисквитки? Да. Пробейки. Бисквитки. Не знам какво са. Даже съм готова да правим бисквитки. Браво! Малко, не си ли тънко облякан? Само си се слъзи. През стилката ли? Да. Моя помощник. Добре, айди, давай. Дили, какво правиш? Плюя. Плюиш ли? Яде компот, това дете. Сокове компоти, сладки, вредни. Каре, не е добре за зъбите неща. Това е много хубаво, дай сега ще го нарежем. Опа, това е сладък салам, който ни подариха. Това е нещо уникално, невероятно. Вдъхновиме да готвя сега за Коледата. Една от причините, първо, която сега ще правим бисквити. Дели, дай да го нарежем. Виж какво донеси, Йо. Боровинки. Друго, което обожават. Боровинки. Колко много. Сега знаеш какво ще правим? Ще стигна за цели 20 минути. Да. Обаче на няколко пъти. Не на един път, ако може. Сега ще направим кисело мляко с боровинки. Искаш ли? Добре. Само че бисквитки. Бисквитки с боровинки и кисело мляко, нали? Само да ги вземем купички, които са под теб, мамо. Не пипай. Айде, Йо, вече е гладен. Служи се на теб една бисквитка. Йо, друга бисквитка да сложим. Чакай, виж. Не, сок от млякото. Това е водичка, бе, тати. Водата. Чакай, да дам една средна лъжичка. Ей, такава харесва ли ти? Виж, златна. Excuses were two for a penny.
But they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my... Сега нанчим? А, още вода, да с... Накрая ли вода? Нямам да вода, те за пиене. Да. Готов ли си? Да. Да. Така. Да. Сега те избавам в кон. Не е наклонено, но пак стана хубаво. Виж, кучета вземе. Сега вземи. Ето този не си вземе. Да. Мисля. Не съм вземал. Не си. Хубаво го намокри. Какъв е този цвят? Зелено. Зелено. Ама по-тълно. Моят помощник ще рисува. А на рецептата ми пише разбити до побеляване, захарта с олиото, тя захарта е бяла. Кога се разбира, че побелява захарта? Когато е бяла, не знам, до побеляване още ще разбра. Ами, може би трябва да стане като пяна, като на целувки. Да, захар с олио. Ами, не с олио, ами... А, аз питам тази, та ми кажи, кой цвят ще вземя? Кой цвят ще вземеш ти сега? Червей нямаш, мамо. Кой цвят не си взел още? Той любиме червей. Чакай, Иваче. Червей този. Зелене. Този не си взел, да? Само от него остави от че? Искам да слази с малко пръсна. Много ми е добър помощник. Само че върху купичката мама не отстрани. И накрая обърна ситото отгоре. Не, диди, така, мам, виж сега да ти обясня. Ситото е, за да може, ако има някакви по-големи частички, да се седат вътре. Нали, да. Той чисти. Хубавите малките ги слага долу, големите лошите ги слага. И ти като го обърна сега, сложи и не хубавите вътре. Виж, ти като камъчите, които станаха отгоре, сега трябва да ги махнем. Да. Защото го обърна. Да. Така, винаги с децата. Децата, готвеното с децата учи на най-голямото търпение. Здравейте, аз имам Ребър. Имаш помощник. Аз имам помощник Дими, а Дими има помощник Робот. Това помощник, мамо, какво прави? Гледа. Гледа. Той е такъв, как се казва, надзорник. Супервайзър. Супервайзър. Типична българска професия, супервайзър. Гледаш отстрани и даваш акъл. Да. Петър, малко зад камера, не го виждате. Мисля, че не знам дали някой виждате. Ето сме. Дали ви... Йо, има Петър. И той колко е. И аз имам Робот. Да, и той има Робот. Стържим какао в сместа за бисквитките. Не бисквитките, корабийките, така ми. Колените сладки. Защото решихме тази година, чурихме се какво да подаряваме, чурихме се. Минах през... Ето така. И пак. Минах през... Не, диви. През чорапи, през чехли, какви ли не... Мисли, накрая реших храна да подаряваме. Някаква такава коледна тип турбичка с лакомство, защото поне ще се изде. Докато не еш друго, не се знае дали ще се хареса, така че във всяка турбичка мислим нещо такова да сложим. И чай. Като чаши си от нашия, този, който сме сушили през годината, то е на снопове тръбичките, трябва да ги резнем, за да стане надремно. Какво са ми да го сложим в някакви, някаква подходяща опаковчица? Дири. Кога се опитим? Се опитаме. Кога ще опитаме? Да. Ами трябва когато мамо опечем, защото сега има сурови яйца вътре. Дими винаги иска сега да опитам. Не. Да. Може би така, само да видим как е на сладост, а? Мама. Май ти хареса, кога? Стига толкова. Малко е зърнесто, ама не знам от какво. Нека я запитам. И спръща по това издрю. Мама. А може би от бършеното или... Не, зърнесто хубаво е. Добре, да не? Да.
Чуш се няколко капки есенция ром да не слова. Нали са колени сладки? Може да. Имаш джинджифил. Имаш джинджифил, защо не ми сложиш малко? Да, ще сложа. Слагаме подобрения в рецептата, няма какао, ние сложихме. А ако Диди, моля ти слада не го хапнеш, не е стига толкова. Нямаше в рецептата какао, няма и тези работи. Като типични българи да подобрим това, което е направим, което ме подсеща за дядо. Не, не, чакай, това е много малко, защото иначе ще стане прекалено силен в джинджифилче. Така, не ще да, така да ви поръсне малко, съвсем малко. Служи. Аз искам да се взялим. Чакай, това ще... бъдем. Бъдем, май, по-добре. Бъдем. Кап, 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 фалиди. Ето, кап, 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 кап. Бъдем. Супер. Бъдем, супер. Мерши. Много така. На амарето. Да, на амарето мерши. Да, точно. Да, по-добре, като е за деца да е с бъдем. Ето, там го свършихме. Това, което ви казвам за дядо, за побългаряването, защото той първо взима нещо ново и казва, абе, това не трябва да е тук. Ти така са направили, обаче това не трябва да е тук. Да. То ново трябва да си там, където е, но това е човека, който се мисли винаги за майстор. Този тип хора, който разбира повече от този, който го е създал. От инженера. Да, от инженера. Той, нали, май инженер. Какво е завършил? Нещо с тока и затова всичко му е ток и жица. И затова последно... Мамо, мама, дари тока и падна. Стълбата. Да. Ти май не се виждаш. Да. Да, трябва някак да. Последно. Последно имаше един инцидент. Беше се качил да сменя някаква кружка. Обаче, като работи тока, не спира тока, нали? Що да го спира, като може да не го спира? Да, нали той прекарва го кара. Не внимавайки се подпрял на лозницата, тока го ударил и паднал от стълбата и си ударил главата в земята. За щастие беше... всичко се размена. Сътресение беше. Това за него е здрасти чао. А последния му, последната му случка беше преди, няма и седмица. Миналия уикенд, тъй като той е активен ловец на 83 години. Да. И си ходи сам на лов, го поканили в една ловна дружинка. И ние също ходихме в Крумоград с вас. Защото много лепи. Да. Да разкажа ли аз, че така сме на темата от сутринта с колите. И той ми се оплаква. Абе, Пешо, вика, развали ми се колата, не иска да пали. Има някакъв проблем с електрониката и трябва да я закараме на майстор. И аз, нали, ама от майстори вече не искам да ходя на майстори. Не, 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 той тръгне на лов. Ние бяхме за Крумоград с вас. А ние го изпреварихме по пътя. И пътувайки за Крумоград, Петю вика, виж дел, че искам, ама не може много бавно караш, защото той си пуска колата на инерция. Диви, не пипайте. И без спирачки, без нищо кара. Та, вика му на Петю, виж дел, той много бавно караш, също беше това наистина. И отишъл този човек на лъв, звъни другия ден. Извиня, че сте прекъсна. Аз му познавам колата, защото отзад има надпис мога и още по-бавно. Така че, няма как да го сбъркаш. Та, звъни другия ден, вика, абе, вика, аз както се прибрах там към вилата, където нещава, тая кола нещо изгасна. И вика, нещо толкова губи. Аз обаче, вика, прибрах се и вика, пуснах една жичка, на другия ден запалих, пак отирах на лов. Да. Колата ти е развалена, ма ти пак отиваш на лов. Вика, пак се прибрах, обаче вика, сега не знам дали аз кога съм да се прибера. Казаха ми тук в селото, ери майстор, ще ходя да го мъча, да видим дали ще стане. Ако не, Петю, да знаеш, ще те звънна и така. Да. Но майстора също бил ловец и бил на лов. Да. Между другото, това е малко като на Доктор Хаус, така, историите. Така? Да, пациента никога не казва цялата истина. Да, това е точно и така. Пътуваме с него, защото трябваше да свърши на работа и аз го закарах с нашата кола. И той ми се оплаква за неговата. И му казвам, добре, какво стана с твоята кола? Ами, аз минах през една локва и тя тогава изгасна, обаче то не е от това. Сега на всички прещракаме. Да, какъв е шанса, нали, да не е от това? И аз му казах, абе, нека аз да я погледна първо, после ако искаш, ще отидем на майстор. И той казва, не, те го гледах, аз се гледах. Всичко е наред с колата, обаче не работи. Не познаете какво съм казал. Разбира се, най-елементарното нещо. Един бушон беше изгорял, защото колата е дала на късо от водата. Бушона беше изгорял, сменихме го и всичко се оправи. Спести му един майстор. Спестих му не един, ами доста. Да, сега гледаме да му спестим. Не знам как да се изразя, да. Просто... Нека да го кажа. Добре. Йо е шумен. Да, малко шумен, но така е. Кажи как се казваш ти? Как се казваш ти? Йо-йо. Аня. Точно така.
На дядо Иван му скимна, че във Фейсбук трябва да има харесвания на любимите си филми и музика. И съответно той е видял от някъде, че някой харесва и какво си... Някой били харесвали фермата, така им излизало. Да, модерни предавания. Той искал да му излиза, че харесва великия... Андре Рио. Ама великия, не Андре Рио. Великия Андре Рио, така да пише. Изпълнението на Штраус. И трябваше точно това да му намерим. Съответно аз не го намирам като страница, обаче той се сърди, че не му върши работа и отишъл в Viva.com, за да ги помоли да му направят това нещо в профила на Фейсбук. Те каза, ние не се занимаваме с Фейсбук, нали, логично. Той сега се намерил още някакъв човек. Иска, нали, всичко, което бил харесва, за да може някой да влезе в профила, да вижда, че той харесва това нещо, че харесва тримата тенори, че харесва... Мостовете на Медисън. Не, и... някой друг харесва това. Как може това да го има, пък да го няма великия Андрей Ро? Да. Много е така една пускава е... Та, като говорим с дядо ти, да ни е жив и здрав, бяхме му споменали, че искаме да напишем книга за неговите премеждия, преживявания. Те са така... граничат с невъзможното, с пословичното. И дори накрая майка й беше му споменала, че не искаме да пишем книга за него и така му възложи задачата той да запише историите, които мама, ние все още не знаем, защото има много интересни истории. Защото чакаме да се починим. Обаче той нали е тарикат? Да. И защо да пише на ръка? Има един стар магнитофон, който между другото много интересен, много качествен магнитофон с лента такава голяма, кролки. И той с един микрофон денем сяда и когато се пресети нещо и записва. Така че може да стане аудиокнига, която е разказана от самия него. Той е нали по-модерната техника. Именно, да. Изключен на 83 години, той си пада по новите неща. Диско-музика. Така че... Живот и здраве, някой ден ще издадем една интересна история. Чачо? Докато чакаме сместа, започваме с чая. Ето чай, да, ето кога го слагай, мамо. Сега, сега знаеш какво ще правим? Ето ти и това. Да. Помагай ми. Виж сега. Ето тези големите пръчки ги махна. Ела. Чакай. Е така. Ето тук. Давай. Коцкай. Силно. Стискай. Можеш ли? Здраво. Добра работа. Супер. Добра. Добра работа. Виж какви хубави пръчета станаха. И там, където са големи пръчки, е така. Е това. Ще го махнем. Добра. Много добре, даже. Много. А пък, ето тези. Виж какво ще направим. Ще ги връхчето на ривена. И другите листа, е така ще ги съборим. А пръчката я махаме. Йо-йо, ето го, ето го петела. Как се радва. Айде, стига, да, стига, тук е готово вече. Така, супер. Гледай сега. Ей, тия пръчки да ги махаме всичките. Чакай, може да порежеш някакво. Така. Да, не е най-правилният сигурно и... рентабилен начин, обаче за да включим децата в това, което правим, по този начин стават нещата. В повечето случаи ще ми е интересно. Начало по-ще загубят интерес, така че вече може, тъй като загубят интерес, вече може да намаксате с това. Решим да сложим бъдемичета, да и тогава ще става ли? На края. Да, ето. Сложи. Мадем, мадемки бъде бъде. Сега сложим на всички бъдемичи. Браво, дай пет. Добре, свършена работа. Сега това да хапа. Такова да хапня ли? Добре, и не искаш ли такова? Аз имам пегвин, само че на пегвина ето дръската е канама и тази е дръска, която се извива и влиза вътре и влиза вати. Да, да може да го караш сега, ще намерим дръжката, не е ли много сладък? Прекрасен. Дюми, много ми помогна. Чая е готов, наситнем в тази кисийка. И сега всъщност всяко пакетче подаръчно, което ще правим, ще има от този наситния чай. Ще има от кръвиките, които
сложих ги такива, в момента са ей такива и още се пъкат, направо станаха като меденки, но аз защото се презастраховах рецептата, пишеше само сода, ме бутнах малко и бак повър, да станали такива големи наистина меденки. Ние през това време, докато на финала вече, на безпитие трябва да си изчистим, дири трябва да си изчистим от земята. Работната площадка трябва да се изчисти. Какво ще извадим меренките и си мисля в тези подаръчни трупички, колко ще е хубаво да има примерно има чай, ще е хубаво, ако може да сложим по едно малко медче. Мисля, че мога да взема домашен мед. И също имаме пингвина, може да ще ме назовят. И също мисля, че имаме сладко тази година, което правим, ако има едно сладко, сега ако правихме и вино или ръки, една бутилчица ръки и сте готови с подаръка, ама не правихме тази година, така че нещо още ще измисля да е подобно. И ми се иска да направим такъв коленен хляб, щолен, защото видях една лесна рецепта. Тази седмица сигурно и това ще направим. Да, детето е шумно, не знам какво ще вътре. Почваме да чистим. Диди, хайде малко да се сметем тук с работната площадка. Браво, Диди! Ще те малко да метеш. Добре, защото станаха много големи, те излизат от опатката. Сега ще смета. Между другото, хая разкошно на канела. Сложих ми почко канела с Диди, така че много, много хубаво мирише. Нали, Диди, мирише ли хубаво? Да. Е, сега ще ги опитаме. Само да сметем, че са готови. Готови ли са? Да. Диди, виж, мама. Готови се. Да, изглежда много хубаво. Са много надути, много. Трябваше да ги снимам преди да ги сложим вътре. А, вие май ги видяхте преди да ги сложим. Като меденки са. Мисля, че на вкус ще са като меденки. Аз и мед сложих повече, отколкото трябваше. Днес се чесам. Готови сме с корабийките, бисквитките, сладките. Мисля, ги съхранявам в този супник за момента. Баба имаше същия. Не, в шкафа, нещо. Този времено е при мен, докато се намери нов собственик. Да, Диди? Какво нещо? А, иска да лепим нещо. Хубаво ли е? Хубаво ли е? Да. И лепил без капаки. Да. Подходящо купа с капаки. Как хубаво мирише тук. Много хубаво мирише, наистина. Иначе страхотно мирише. Мисля, че са като меринги. Като меринги, но аз не съм ги опитала. Като джинджербред. А, чудесно. Само нито, по рецепта трябва да има, ще ви пиша нека рецептата в описанието. По рецепта трябваше да е чаша захар, чаша олио, обаче на никой рецепта не казва чаша олио. Да. Така на около една четвърт там, два пръста, три потрава, нещо такова. Аз го набавих лепило да ми си по-сигурно. Но са пухкавки наистина. Малко да не се побърт. Даже и сега малко ще надо. Дено да се поберат ли, ако някой хапне няколко бисквитки, там не се поберат. Ама, айде да те. Я да видим. Ще трябва да смаля с няколко бисквитки, за да затворя капака. Но нека така да подишат първо и тогава ще махна няколко. Отгоре по принцип слага орехчета, нямахме орехчета, имахме бъдемчета, стана добре. Сега пълня мивката с само, че е запушена. И като се напълни, аз кълпусвам. Добре, а сега какво ще правиш с тези неща? Сега ги готвя на супа. Супер. От ягоди. От ягоди? Да. Добре, я да видим в какво ще ги сготвиш. И тук има лепило. О, намазал си го с лепило. Искаш ли да го почистим? Да. Само ти се смока. Не, чакай да ти го измия. Аз готвя. А какво готвиш сега? Я, разказвай ми какво слагаш там. Аз слагам храна. Сурова храна. Сурова. Ама какви продукти използваш? Хайтя.
И какво са това? Фелия и такова. Какво е това? Това е бекон. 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 А сега какво слагаш вътре? Повече нищо. Няма място вече? Да. Я пускай ги да се готвят тогава. А ти пусни аспиратора? Пуснах аспиратора. Чудесно кръгче, диди. Иха. Сега взимам дивенция. Защо? Да стане цялено човече. Ама чакай ти сега, не може ли нарисува едно око и носле? Това са две очи. О, страхотно. Много добре. Врали. Какво си това бе? Избяга ли? Отивай. Земил, отиди да го хваниш. Брат, това какво е? Кръчет. Ръчички. Като ячице. Супер. Браво, диди. Се вземи, а сега и така овчат. Това овчат сега се вземе. Дири, стига то с кафе овце. Овчевия овчат. А как се казва това, човече? Яйце. Яйце, това хъмти. Що ти като яйце? Шоколадово яйце. Ага, това не е хъмти-дъмти. Не. Ти не знай какво е хъмти-дъмти. Ясно, че сигурно ще знам. Ето е скъпо маска. Чакай, чакай. Ето. Ай. Да чета? Почвам да чета. Петър отиде да приспива Йойо. Ние започваме да четем. Ато аз, който между другото не го четем. Дими гледат книжката, да. Дими си харесва тук храни, защото на този това са представени страните света с техните традиционни облекла, традиционни ястия и архитектурни паметници. Горе-долу така са разделени. Та той много обича да гледа картинките и да си казва какво обича дамка. Дали, мамо? Да. Да. Ами, лека нощ от Дими от Йойо. От нас довиждане до нови срещи, надяваме се. По план ще се видим другия петък с това хубаво видео, за което ви споменахме. Наистина добър завършък за годината ще бъде с него. И може би в неделя ще ни гостувате на празничната трапеза за бъдни вечер. Предполагам нещо такова. Обещала съм няколко неща да готвя, да разкажа. Така че надявам се и това да се получи за неделята. Заспа, да. Заспай на камерката и се спинка. Тая не камери, като не спи. Еска забудих. Ти ги събуди. Добре. Еби, довиждане от нас. Имайте една хубава, спокойна седмица, по-малко работни дни по възможност, за да може да си почините в приготовленията за празниците, ако е възможно да си почините. Не набързате последния момент. Направете си най-хубавите празници и на вас, и на вашите близки. И най-хубавите подаръци. И до нови срещи. Нали? И какво кажем сега? Бъдете здрави. Я по-силно. Бъдете здрави. Бъдете здрави. Айде сега, давай книжката. Довижданенце. Довижданенце. Тук. Аз обичам челеси и грозде и ей такова. И това какво е? Папеш. И папеш обичам. А круши? Малко не. Малко не. А тиквички? Да. А тушки? Не. А гъби? Не. Тушки? Чушки тати. Чушки тати. Я не какво е. Ти защо не обичаш чушки? Що не обичаш?
Павел, лежи котето. Лежи котето. Добре, от тук? Обичам брашкови. А грейпфрут обичаш ли? Да. Значи ние имаме грейпфрут. Пошто към към. Да. Заповядайте. Взимай, хващайте ги двата. Тук сурчи също. Айде, казвай, чао. Чао, чао. Виждаме менчерите. Има и кестени. Кестени има там. Да, на следващата страница.